вашето друго представление на Какво из музика на български детски хори и училищни програми. Тъй като съвсем очаквано вие след това ще краскате на децата и явно много ще ви харесат, а за това искам сега, преди самото представление, да ви кажа няколко думи за хората, които стоят за тази идея. В 2012 година, далечната 2012 година, на декември месец, нашия учителски съвет се събра и реши какво да правим в 2013 година. И една от идеите, която възниква, това беше да си направим мюзикъл в нашия театрален клас. Идеята беше на най-младия член на нашето учителско тяло. Това е Магдалена Душкина. Истината е, че ние не стигнахме много лесно до кой точно мюзикъл трябва да изберем и взехме няколко български варианти, които се оказаха много за възрастни хора. Стърка ги прослушваше обикновено в колата си, казваше, ама това въобще не става. След което Маги на това събрание през декември месец каза, защо не направим български превод на The Sound of Music. Имаме си преводач, това е Валентин Хаджийски, който направи превода на 8-те песни, всички са 16, но ние избрахме, Мани специално избра всяка една от песните, които са за годините и характера на нашите деца. Въпреки това разказваме цялата история на тази на The Sound of Music. След което беше направено някъде през нова година за няколко дни преводите и през януари ми започнахме нашата репетиция. Първото нещо, което казах на Джина, театралната ни ръководителка, тя в момента се занимава с децата, е ако може да го направим поне повече от веднъж. Тя ме погледна скептично и каза, ако да го направим поне веднъж. Така че заглавието беше, как беше първоначално заглавие? Без музика не мога. Без музика не мога. Джина веднага каза, не, това не ми звучи добре. Как без музика? Всичко си е ентусиазирано. Първото ми представление беше през май месец и всъщност това спечели първа награда на един български конкурс Прехвъртна птичка. 23 групи български участваха в него и ни бяхме на първо място. И така се роди The Sound of Music. Нямаше как да стане без музикалният състав на български детски хори училище Гергана, които са Стефка и Статиева. А също така нашата диригентка, която с Моничко ще се появи, това е Касимира Иванчева. Лора Алахмат, която днес ще видите не за пианото, в една по-необикновена роля. Нашия чудесен учител Надя, която и на последно място, тези неща, които виждате, са нарисувани от нашите деца, които са нарисуване. И това е благодарение на Ваня Иванова. Тези картини са също дело на наши величица. И така, мисля, че ние сме готови да започнем нашето представление. Как без музика за вас?
да покажем колко е време, но понеже сме големи, ще играем без Мария. Всичко ще ни танци, то се знае, тази пиеса се игра. Слушайте сега и вие песничката на Мария. Нямам никакво търпение. Ще започнем обучение.
съм, започваме с Доре Ми. Доре Би, Доре Ми. А нотите са първите три. Доре Ми, Доре Ми. Доре Ми, Фа, Сол, Ла, Си. Я да пробваме нещо по-лесничко.
Нина каза. Но Мария пък ми каза, че и той като младеж. Казва, има бил хитара, на тавана много стара. Уж пъкъл със пъкнеш, за любимата страна, със солена планина, като ясната зора, на топокия зора, е огрела бия светец. Скито той като ловец, и мисля песента, да се не смичи пияк.
стисат се големи и повъзрастните тежи. Денонощната да гледат, но Мария заговори. Гости ще ни идват, рече, по-премислени отсече. Гостите да не скучаят, докато си пият чая. Да покажем представление с маличко въображение. Тази песен да направим, куклен театър да представим. Седнахме да репетираме, от зари до мрак без спиране. Страшно трудна песента е, никой още я не знае. Йодлер каза се в нея, много нотни тъй се пее, ще си кълчиш тигърс гласа и пресипваш на часа и ревеш като богар. Кашля кой където стави, жалва ме с на Мария, няма да успее Мария. Тя не казва, ще успеем, своя повече щом пене, що на тялото е трудно, слуша то, това нора ми буде. Воля дух, що това, ето от руса тя това, може да ми е най-лесно, ако го успеем с песен. Let's go.
време е за сън. Изпращат ни навън, а големите остават, веселят се ги за прав. Хубаво поне, че ние имаме до нас Мариш. Тази песен е последна. Преди нея е следна. И да ги благодарим.